Имам над 30 000 отказа в директните продажби в Америка и поне още толкова от студенти тук в България. Отказите никога не са приятни, но те са необходимо условие, за да постигнем успеха. Това е цената, която платих, за да бъда успешен. Остани до края и ще ти кажа коя е моята тайна, която до момента не съм казвал, а е толкова очевидна. Нека да започваме. Ще разделим клипа на 3 части. И още един бонус, който ще е само за тези, които останат до края на клипа. Първо, защо отказът не е нещо лошо. Второ, как да се настроиш правилно и да имаш правилния майндсет, за да приемеш отказа. И трето, моята тайна за успеха. Работя с Southwestern Advantage, американска компания, която над 150 години продава образователни продукти от врата на врата. Това е най-старата издателска компания и първата компания, която започва да прави директни продажби. Влизайки в тази невероятна школовка, която учи на принципи, дава ти система и правилната подкрепа, работих врата след врата, лято след лято и така събрах над 30 000 отказа, но и над 5000 дата. Превърнах всеки отказ в урок, а тези уроци ми помогнаха да изградя нетворк над $1 милион. Днес ще споделя с теб уроци и грешки, които съм правил. Защото, както се казва, глупавият човек не се учи от своите грешки. Средностатистическият човек се учи от своите грешки, но най-добрите се учат от грешките на другите. Бъди един от най-добрите. Така че сега ще започна с това, какви грешки превъзмогнах, за да не се откажа и да достигна до успеха. Нека започваме. Най-важният урок, който научих, отказът не е нещо лошо. През далечната 2012 заминах за Америка за първото ми лято с Southwestern Advantage с две много простички цели – пари и пътуване. Зад гърба си имах над 10 годишна професионална кариера в леката атлетика, бях отличник в училище и в университета, справях се успешно и в предишните ми работи. И много хора ми казаха: Емо, ще имаш супер успешно лято, имаш потенциала да си номер едно, нещата ще се получат. И аз заминах с нагласата, че ще бъда топ търговец и номер едно по продажби. Започвайки да работя, нещата не се получаваха. Отказ след отказ, лош ден след лош ден, нула след нула, няма продажби. 8 поредни дни без продажба. 8 дни без продажба. Работейки 12 часа на ден. Това не беше никак лесно. В един момент се изправих срещу себе си. Отказите станаха по-шумни. Препятствията станаха по-големи. Трябваше да преодолея бариерата на всички психически ограничаващи вярвания, трябваше да се справя с предизвикателствата и трябваше да продължа да вярвам, че нещата могат да се получат. Слабият ми период първото лято продължи 4 седмици. На 4-та седмица, в неделя, спомням си го, все едно беше вчера, спрях и си казах: не мога да продължавам в този дух още твърде дълго. Буквално не виждах как ще намеря сили, ако още 1 или 2 седмици нямам успех да продължа. Казах си, ако нещата продължават по този начин, отказвам се. Нямам сили. Това обаче беше момента, в който спрях и се замислих и си казах: защо съм тук? Защо се хванах с тази работа? И осъзнах, че пари и пътуване са повърхностните цели. Дълбоката ми цел обаче беше да си докажа, че не съм average, че мога да постигна нещо по-значимо в живота. И си казах, че без значение какво ще се случи в оставащите 8 седмици от лятото, аз ще остана и ще завърша лятото и ще давам най-доброто от себе си. Защото real success is doing your personal best. Когато даваме най-доброто от себе си, няма как да съжаляваме. Магия, Вселената, Господ, не знам какво е, но в понеделник на следващия ден имах 5 клиента за един ден. А рекорда ми беше 6 клиента за цяла седмица до момента. И това беше момента, в който нещата се отпушиха, избуксувахме от кълта, хванахме на стабилен асфалт и тръгнах много смело нагоре и завърших първото ми лято номер 2 от цялата българска организация. Това беше урокът, който ме научи, че без значение колко пъти те удрят, ако ти продължаваш да ставаш и продължаваш да се опитваш, няма как да загубиш. Може да загубиш единствено, ако се откажеш. Трудно е да победиш някой, който никога не се отказва. Сега малко ще влезем в дълбочина. Какъв трябва да е вашия майндсет за отказите и защо те не трябва да ви пречупват и трябва да намерите сили да продължавате въпреки тях. Когато кажем успех, подобрен рекорд, успешно лято, изкарани пари, хората си представят единствено и само положителните емоции. Аз съм там, чувствам се добре, виждам пачките с долари, но всъщност човек, който постига успех, трябва да премине и през отказите. Те са необходимото условие.
И когато ти си промениш нагласата от не искам да чувам откази на окей, дай да чуя 30 отказа днес, защото това ще гарантира, че ще намеря един или два позитивни отговора, това променя цялата игра. Един от варианта да се справите с отказите, да видите статистика. Да си водите статистика и да видите с колко човека трябва да говорите всеки ден, за да може да намерите необходимите резултати. Давам ви пример. С Southwestern Advantage имаме над 1600 студенти от 9 държави, които работят всяко лято. Над 150 години, така че имаме хиляди примери и извадена статистика за какво носи успех. Грубо казано, не се хващайте на 100%, но грубо казано, ако един ден работя 10 плюс часа и почукам на 200 врати, 120 ще отворят, 80 не са вкъщи. От 120, които отворят, 60 имат деца и могат да купят нашия продукт, 60 нямат. От 60, които имат деца, 30 ще кажат не съм заинтересован, преди дори да съм им показал продукта. И на тези 30, които покажа продукта, 20 ще кажат не съм заинтересован, но 10 ще кажат окей, покажи ни за какво става въпрос. Ще седнем, ще обясна и на края на деня от 200 врати, на които си почукал, 1, 2, 3 или 5 са купили, останалите не са, но ти имаш изключително успешен ден. Така че когато направиш статистиката за това през колко отказа трябва да минеш, за да стигнеш до твоето да, тогава отказите са просто стъпка към успеха. И ти дори можеш да се надъхаш и да се въодушевиш и да кажеш окей, първи отказ, втори отказ, трети отказ, петият ще купи. И това променя цялата игра. Друга стратегия е вместо да си плащате само за продажбите, може да разпределите печалбата. Да кажем, ако вие имате $200 печалба днес, вместо да е окей, двата клиента, които купиха ми направиха $200, може да си кажете за тях си платя по $25, което е общо 50, а другите $150 да ги разпределите на всеки отказ. И по този начин, когато ви отказват, си плащате по $5. Защото реално, минавайки през тези откази, вие достигате до датата и правите тези пари. Това е стратегия, която считам, че ще ви помогне да справите по-лесно с отказите. След малко ще ви кажа моето тайно оръжие, което ми помогна да удвоя приходите си. Но първо ще споделя с вас какво е IDP. IDP на английски означава Identify, Duplicate, Perfect. Дейв Браун е професионален коуч, който ни научи на тази стратегия. Той таксува над $5000 за 2 часа на месец и той ни каза да правим следното нещо. Всяка неделя сядате и правите рефлекция на седмицата ви. Анализирате какво сте направили добре, какво е можело да бъде по-добре. И когато видите момента, в който сте се представили на най-високо ниво, трябва да идентифицирате точно как сте действали, как сте се чувствали, как сте говорили и осъзнавайки го това нещо, трябва да го запаметите в мозъка ви, за да може да го дупликирате и да го прилагате по-често следващата седмица. И това нещо го правите отново и отново и отново, докато стигне до перфектно състояние. Identify, Duplicate, Perfect. Намерете най-високото ви ниво на представяне, дупликирайте го и работете докато стане перфектно. Ако вие сте имали среща с клиент, помислете как сте говорили с този клиент, какви въпроси сте питали, очният контакт, който сте имали с него, как сте го слушали, имали сте съразбиране, били сте фокусирани, слушали сте за да разберете, а не за да отговорите, как сте обяснили ползите на вашия продукт и как той ще помогне на вашия клиент. И това нещо го дупликирате и работете докато стане перфектно и го прилагате постоянно, защото не е какво знаеш, а какво използваш от това, което знаеш. И следващото ниво е колко често всъщност го използваш. И сега е време да споделя с вас кое е нещото, което ми помогна да удвоя бизнеса си. Кое е нещо, което много малко хора правят, изглежда незначително, но всъщност прави огромна разлика накрая. Ето какво ме научи преди години моята менторка по програмата Евелина Проданова. Има 5 необходими стъпки, за да може да продаваме и да правим пари. Първото е чисто физически да работим. Второто ниво е да показваме нашия продукт, да правим демонстрации, за да може да грабнем набързо вниманието. Третото ниво е да седнем с семейства, за да може да им обясним подробно как работи този продукт и как ще им помогне. След което идват клиентите и когато натрупаме клиенти, оттам вече идват доларите. В зависимост от това колко голям продукт продаваме, дали е за $200, дали е за $1000, това прави огромна разлика. Това е триъгълникът на продажбите. Когато ние се фокусираме да даваме малко повече от себе си и решим, че ще вложим 20-30 минути повече работа на ден, за тези 20-30 минути ще покажем продукта на 3-4 семейства повече, ще успеем да седнем с 1-2 семейства повече и ако вземем един клиент на ден повече,
Всъщност това прави огромна разлика, защото това е теорията на тънкото острие. The Theory of Slight Edge, което означава, че давайки малко повече от себе си, разликата е огромна в крайна сметка. Защото виждате, че тук от към работно време разликата не е чак толкова голяма, но в продажбите процентово разликата е много по-голяма. Обучавайки мозъка си на още малко, още малко, още малко, one more, 1% по-добър ще бъда, в крайна сметка това води до изключително голяма разлика. Започвайки деня минута по-рано, работейки една минута повече, това води с времето до това да почукаш на още една врата, да намериш още един клиент, което увеличава печалбата ти в някои случаи дори двойно. Така че, първо си обучете ума, всяко нещо се случва два пъти. Първо в ума ти, след това в действителния живот. Обучавайки ума на винаги ще дава малко повече от себе си и винаги ще бъда малко по-добър, ще направи огромна разлика за вас. Но основното правило, което трябва да помните е никога не се отказвай. Защото ако се откажеш, успехът няма да дойде. Може да си работил 10 часа и все още да нямаш резултата, който търсиш, а да си буквално на 5 минутки от него. И това е най-ценният урок, който научих, продавайки книги от врата на врата. И имаше много дни, в които дори не вярвах, че ще намеря клиент, но само защото продължавах и пробвах отново и отново и отново, клиентът винаги се явяваше. Няма начин да се провалиш, ако продължаваш да пробваш. В този канал ще ти показвам принципи, системи, които ми помогнаха да изградя успешна кариера и да натрупвам своето богатство, бавно, но славно. Ако искаш да мислиш в перспектива, абонирай се за моя канал. Ще говорим за бизнес, дисциплина и живот без оправдания. Ако искаш да разбереш какъв е българският предприемач, кликни тук.